Реал Мадрид Ливърпул. Сряда, 20 часа, Ринг БГ. Якобс 3 в 1. Сега е на оранжева цена от 29 стотинки. Якобс 3 в 1. Заложи на оранжевото. От 1 март тази година в България тече едновременно ефирно излъчване на аналогов и цифров сигнал. За да се подготвите за прехода, проверете дали вашия телевизор има цифров тунер и вграден MPEG-4 декодер. Ако няма, се налага да закупите външен MPEG-4 декодер, наречен Set-Top Box. При условие, че има ефирен сигнал във вашето населено място и след необходимите настройки, вие ще можете да гледате цифрова ефирна телевизия. Всичко за цифровизацията на цифровизация.bg и телефон 0700 123 44. Нека всички се гръмнат от яд. А ти се прехвърли на Боб, защото сега Samsung E1200 е само за, обърни внимание, 50 стотинки. Вземи го с Big Bob, 30 минути и 150 SMS за 9,60 на месец. Говори повече с Big Bob и Samsung E1200. Аспирин С на Байер ви помага да се справите с симптомите на настинка и грип, като болка и повишена температура. Но ако симптомите се задълбочат и гърлото ви се възпали, просто вземете 2 таблетки Аспирин С. Благодарение на разтворимата си форма, Аспирин С бързо облегчава температурата, болката и възпаленото ви гърло. И се чувствате много по-добре. 2 таблетки, двойно по-силно действие. Аспирин е само един. На Байер. Лекарствен продукт за възрастни деца над 12 години. Съдържа ацетилсалицилова киселина. Преди употреба прочетете листовката. Реал Мадрид Ливърпул. Сряда, 20 часа, пряко по Ринг БГ. Ето го и него. Последния актуален сезон. От плът и кръв. Дневниците на вампира. Сезон 7. От 9 септември в 20 часа. Премиера по BTV Cinema. BTV Cinema. Повече от кино. Чуй кой говори. Актуалните теми, горещите въпроси. Кой предложи Пеевски? Важните гости и политическите експлозии. Провокацията на деня. Лице в лице с мен. Цветанка Ризова. От 8 септември, всеки делник по BTV в 17:30.